Здравейте, приятели! Имам удоволствието да ви представя още една страхотна оферта от leximoti.com. Тази модерна и луксозно изпълнена къща се намира в село Пиргово, само на минути от центъра на град Русе. 100 квадратни метра жилищна площ и двор от 670 квадратни метра. Просторна всекидневна с кухня и зона за хранене, 2 спални, висок клас материали, сериозна изолация и качествена дограма рехал са само част от плюсовете на този чудесен имот. Повече детайли ще откриете в описанието към това видео. В случай, че имате имот, който искате да продадете или отдадете под наем, ще се радваме да ви помогнем. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Обадете ни се, за да научите повече и да разгледате този прекрасен имот. Колеги от други агенции са добре дошли. Ние сме leximoti.com и ще се радваме да работим заедно. Не пропускайте възможността да направите този имот свой. Чрез нашите утвърдени партньори от банковият и застрахователния сектор, ние от leximoti.com съдействаме абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране, застраховки и инвестиционни програми, според индивидуалните нужди на всеки наш клиент. Обадете ни се за безплатна консултация. Очакваме ви на 0887 534 969 и на 0876 684 626. В случай, че имате имот, който искате да продадете или отдадете под наем, ще се радваме да ви помогнем. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Благодарим ви за доверието. Ние изпълняваме обещанията си. Да, точно така. Независимо дали сте агенция, частно лице или предприемач-строител, за да сте успешни на този пренаситен пазар, трябва да имате оферти, които се отличават от всички останали. Добрата презентация на имота, който предлагате, е от ключово значение за привличане на вниманието на вашите потенциални клиенти. Възползвайте се от нашите услуги и продайте имотът си бързо, в кратки срокове, без да правите компромиси с цената, която търсите. Нашите водещи специалисти имат над 30 години опит в сферата на недвижимите имоти, комбиниран с задълбочено познаване на съвременните технологии и маркетингови похвати. Заявете безплатна оценка на вашият имот още днес на лично съобщение във Facebook, на нашите телефони или на сайта ни leximoti.com. Колеги от всички агенции, частни лица и предприемачи са добре дошли. Ще се радваме да работим заедно. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Благодарим ви за доверието.